Перлички, искаш ли зеленце? Искаш ли зеленце? А? Да, ето, айде, папка. Искаш ли още зеленце? Ето зеленце. Искаш ли зеленце още? Искаш ли още зеле? А? Искаш ли зеленце? А? Искаш ли? Ето. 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 Айде, папе. Айде, папа, и зеленце. Още искаш ли? Още зеленце. Обичаш ли зеленце ти? Ето. Искаш ли? Айде, папка. Няма вече. Няма вече. Няма. Свърши. Още искаш ли? Искаш ли още зеленце? А, искаш ли, мамо, зеленце още? Да мама да ти даде ли още зеленце? Искаш ли? Да. Ти дам зеленце. Ти обичаш ли зеленце?